Правила съм какви ли не опити да отслабна. Фитнес, дебелариум, иглотерапия, хапчета. Гладувала съм. 1 или 2 седмици след това килограмите се връщаха отново. Orbitrek Elite има много предимства. Първото, което е, не натварва ставите. Той има много леки и плавни движения. Мога спокойно да си гледам детето, да гледам телевизия. Не губиш време да ходиш до фитнеса, да се връщаш, да мислиш как ще изглеждаш. Завършва си тренировката, взимаш си душ. За 1 година, откакто тренирам с Orbitrek Elite, отслабнах с 15 или 16 кг. И най-хубавото и важното нещо е, че не само отслабнах, а и задържах килограмите си. Това наистина е най-трудното нещо, да задържиш килограмите си. Orbitrek Elite е лесно преносим уред. Лятото го взех с нас на вилата. Всички ме питаха за какво ми е, защо трябва да го взимам с нас. Не мога ли да изкарам 2 или 3 месеца без него. Сега вече всички като виждат ефекта и резултата, вече се питат. Най-хубавото при Orbitrek Elite е, че само определяш степента на натварване. Цялото тяло се движи, има много точен монитор. Orbitrek Elite е, според мен, много здрав уред. Това да го ползваш 7 дни в седмицата по 50 минути и да му няма нищо. Моя син много му се радва. Питаме от време на време: мамо, трендираш ли? Готова съм след всяка тренировка с Orbitrek Elite да свърша всички домакински задължения по 10 даже. Чувствам се заредена с сили, с енергия, свежа. След 5-та минута на тренировката искам още и още и още, защото не чувствам умора, чувствам как отслабвам. Обадете се и поръчайте новия революционен спортен уред Orbitrek Elite. Попитайте нашите консултанти за условията на разсрочено плащане. Ще ви информираме за стойността на доставката и имате право да върнете продукта в срок от 7 работни дни. Сега вие решавате как да изглежда тялото ви.